Сега ще направим едно македонско хурце. Араб се казва на 2/4. Много е лесничко. Само да видя на кой показвам. Така, започваме с десния крак, спусъци в дясно, десен спусък, ляв, десен, ляв, задържаме, връщаме назад, два прескока, прескок, прескок, скок напред, кръстосвам, два прескока, обръщаме в дясно и започва от начало. Дайте бавничко, без музика, на бройки. Десен спусък, ляв, десен, ляв, задържам, назад, два прескока, скок към центъра, кръстосвам, прескок, прескок, обръщаме в дясно. 3 и 10, ляв, 10, ляв, назад, раз, два, скок, кръстосвам, прескок, прескок. И от начало 2, 3, 4, назад, 2, скок, кръстосвам, прескок, прескок. Хайде с музика.